Седем хълма, една река, един град. Останалото е провинция. Харесва ли ти митката? То винаги е било така. Винаги 8000 години. Жив град на 8000 години. Какво да е друго? Днес мой гост е един човек, достатъчно доказан в изкуството, пловдивски художник Димитър Добрев. Добре дошъл, благодаря ти за това, че прие поканата. Благодаря за поканата и живи и здрави да си. С него ще си говорим както за живопис, така и за хобита, колекции, дарения. С една дума, личността Димитър Добрев предполага богато меню. Стараем се. Да. Преди да започнеш биографията ти, преди седмица беше Димитров ден. Как мина? Разплатили се старатайте? С много пожелания в Фейсбук. Почувствах се, че съм обичан и съм бил добър към хората, за да ми отвърнат със същото с пожеланията, които получих. Да, приеми и моите лични. Благодаря, живи и здрави да сме и още дълги години да се дай Боже, посрещаме дай Боже. И да се радваме един на друг. Димитър Добрев е роден на 5 април 1948 година в Пловдив. През годините работи като художник в системата на ДП Българска фотография, както и на свободна практика. Смолен твори цели 25 години, за този период ще поговорим и малко по-подробно. Там става член на Дружеството на смоленските художници и взема участие във всички общи изложби. Участие в две национални изложби в Родопи. Димитър Добрев е неизменна част от културния живот на Пловдив между 1976 и 2017. Добрев има 12 самостоятелни изложби в Смолен. Пловдив, София, Стара Загора, Брюксел. Няма да изберем повече. Негови картини са притежание на частни и обществени колекции, както в България, така в Сърбия, Италия, Германия, Канада и редица още страни. Носител е на приза Рицар на четката 2016, както в категория Рицар на поети от международния проект картина от мнозина. Но още по-значимо е негово творческо участие в изграждането на музейни сбирки и база в Смолянска област, където има национално измерение. В продължение повече от 4 век той е водещ художник, проектант и изпълнител на редица постоянни музейни експозиции и временни изложби, най-важни от които са исторически музей Момчиловци, къщата музея на Дичо Петров Проглед, на Кирил Маджаров в Усто, на Ласло Наги в Райково, постоянна изложба Родопско народно изкуство, Фагушевия конак, село Могилица. Димитър Добрев участва и в пренареждането на етнографската експозиция в Пангаловата къща във временната изложба в Пампоро по повод първото посещение на дипломатическия корпус Смолен. В новата музейна сграда, както и в поредица от обществени изложби. Общински изложби. С негова помощ са събрани много колекции за участие в национални изложби в България, Париж, Виена, Лондон, Рим и другаде. Да, Митко, богата ти е биографията, която само може да радва и да кара човек се гордее с извършеното. Ти си би гостувал и преди години, две ли, може би, три. Да. Но предполагам, че сега имаме и нови зрители, нови фенове в нашия клуб. На нашия клуб. Затова смятам, че е уместно да споделиш няколко думи пак за себе си, за рода, за семейството, за традициите. Както каза, нали, роден съм в Пловдив, в Аджисан Маала. Живял съм дълги години на улица Мара Гидик, срещу училище Георги Раковски. И хубаво детство. И юношески, и ученически години. И така, както ние бяхме на времето, родиш се, тинейджър, учиш в казармата задължително 2 години.
И смятам се за обикновен човек, както всички и много други като мен. Обикновен. За разлика от теб, аз не мога да рисувам. Сега всеки в своята област. Да. Неговото поприще всеки си ти... Иска ми се да ви покажа, много се е писал за Димитър. И много ласкави са отзивите му за неговите творби. Това е каталога направен за юбилейната ми изложба. За юбилейната му изложба. 70 години. Това беше при 3 години, да. Когато се изглежда. Вътре има интересни работи. Се опитам да ви покажа нещо, ако може. Това много ми харесва. Не знам дали се вижда добре, но предполагам. Това са първите ми наченки. Говорим за пейзажа. Той се присъства значимо в работите на Димитър. Но понеже казахме, че виното е богато, мен ми се иска да запълниш, по-пресно ми беше беренето, което направи на пожарната. Какво така е да правиш дарение? Имаш ли го, имаш го като вътрешна необходимост или да, някакво желание за изява ли за какво? Просто, нали, имаш някакво увлечение към дадени неща, които да колекционираш и да събираш, но в един момент гледаш ги постоянно и такова и си казах, защо само аз да ги гледам? Плюс това беше и празника на пожарната. Видях се предварително с шефа, подполковник, забравих му името. Такова разбрахме се, че имам една немалка сбирка, колекция от различни модели на пожарни. Коли. Да. Коли. Те са в много, в кутиите, както са такова, и реших да им ги дара, за да се радват и други хора, като ги видят. Защото по принцип, нали, те колекционерите... Ти като малък си ми чесал за да ставаш пожарникар или какво? Нямам такива спомени, Здравко. Сега сигурно съм искал да стана нещо. Но преди години, още след 89-та година, почнаха да излизат така интересни по павилионите за вестниците. Те там ги предлагаха. И аз имах куче и всяка сутрин, като ходих да го разхождам покрай щаба на армията, на площада на Съединението, и там ми бяха познати тези вестникарите, като почнах, знаеха, че събирам. Бях събрал колекция от самолети, най-различни още, от първите бипланите и всичките видове изтребители, бомбардировачи, всякакви видове. След това бяха тези с пожарните. Добре, откъде я и так го приемам? Обяснявам си го. Ама подарение етнографски музей някъде около 400 нюти. Толкова ли бяха или повече? Напротив. Подарих в момента, дарих ги. Да, дари. Пак с същата идея, че вместо само аз да ги гледам в къщи и един определен кръг от хора, приятели около мен, реших да дара на етнографския музей. В момента са 1146 ютии от 17 век до средата на миналия век. От първите ютии, те започват ютията вече исторически е доказано, че са вече на този уред е на 400 години. От първите китайските така наречени
Ютия Тиган. И затова реших да ги... Плюс това искам да... Защото проследявам целия път на производството на ютията. Всички видови, които съм успял да събера в колекцията си. Самите те имат ли обозначение кое време са, кои години? Да, разбира се. Разбира се. Това ти казвам, от 17 век имам няколко екземпляра от тези китайските тигани, както ги наричат. И след това европейците, като започват да ги правят, англичани, германци и така, така, така. Защото почнах да я правя тая колекция, защото много хора си казват, бе, ютия. Някак си неглижиран домакински уред. Но като почнах да ги събирам и като почнах да търся вече не само бройката, а във всяка ютия тя е като една малка пластика. Дали ще е в дръжката, има много интересни елементи с пиленца, с рибки, с флорални елементи. Да, съм бил част от тях. Да. Нали? И затова реших да го направя с идеята и тук искам и да благодаря и на заместник кмета по културата Пламен Панов, на Ангел Янков, директор на градския. Да, доцент Янков и на колектива на етнографския музей, защото това беше голям труд да се опишат всички тия ютии, да се заснемат и с идеята, че те в началото на годината им дадаха една къщин, да, розовата къща. Ангел ми гостува в преданието, да, и каза, че специално за ютиите... Да, ще... да направим и музей, да, ще което направим, ще е единствения в България. Защото нашия град, Теодеви каза, че сме на 8000 години град, трябва да имаме някакви интересни и стандартни. Да, защото никъде има, по Европа има няколко музея на ютията, нали, в частни колекции има, но все пак аз се умях да събира до сега това количество и продължавам още да събирам. А това е... Аз си казвам, че моята тиха лудост. Кое е тая хобито? Еми, на времето, като бях в Смолен, видях една захвърлена на една между дворовете на една стена, една ютия, прибрах я. Нали? И познах приказката между колеги и приятели, че... Събираш. Събирам и почнах помалко, помалко. И като се върнах в Пловдив, пак се продължих. И фактически, нали, най-усилените ми така събирателски неща са от 14-та година насам. Тогава започнах да търся, защото те са много. Нали, първите са с въглищата, дето ти казах, те са по различен обем, различен габарит и с всичките такова, с различни дръжки и така, тези са на въглища, които са. Имам събрани от всичките центрове в Пловдив, където са произвеждани ютии. Варна, Пловдив имам и две производители, ТПК Метали, Балкан, стария завод Балкан. Между другото, баща ми е бил началник цех Лиярна Метал. Еми да, да, той и Войчо ми там работиш. Георги Точев. А, мене ще излезе в родини с тебе. Еми, то... Жена му е женен за братовчетка ми. За Маргарита. Ами да, да, на... На Илия. Виж колко интересно, да. Да, първи братовчети сме с такова. Нали, Илия, такова. Тъдо, Пловдив, Варна, Севлиево, сегашната Видима, на времето е била, са произвеждали ютии.
Враца има една фирма, Стубленски, тя е частна фирма е била. Във Варна са три. Едни брате Партамян, Партман, Вулкан, има една кооперация и такова, Стрела. Ти повече са били кооперации. Да бе, те са частни фирми. Както метал е кооперация. Сега, да, метал е кооперация, ТПК метал. Нали, Балкан завода и имам, а Казанлък, нали, Арсенал Казанлък. Те фактически още 20-та година тя, нали, военната, тя е държавна военна фабрика Казанлък. Тя първо военната фабрика е била в Русия, след това е местът в София и в началото на миналия век е цялото военно производство го преместват в Казанлък, в Арсенал, бившия завод 10. Ето са таковата, ги имам екземплярите от всякъде. И от цял свят. Дали, защото те първо са с въглища, след това, защото е, все пак е мръсно, нехигиенично с въглищата. Тогава германците правят с загряване с спирт. Едно резервуарче, слага с спирт или нафта, такова газ за горение, пуща се на принципа на нафтовите печки, палиш и се гладиш. С нагряване върху печките за дърва, които ползвахме на времето. Специални печки са конструирали, за да могат по няколко да се нагряват в различните работилници. Да, за ясно ми стана. Но това е, аз за това искам тази, да се осъществи тази ми мечта, да стане музей, за да се видят всичките нажив. Защото сега само с да описвам и да говоря какво, коя, да, е, какво представлява, а там като се види и тая последователност, нали, от създаването, започването до... Нека бъдем последователни. Тогава, след като разбрах твоята мисия като човек на хобито, каква е според тебе мисията на твореца? Еми мисията... Дали, те само на твореца. Всеки човек, дали, ражда ми се тук и всеки оставя нещо след себе си. Дали ще е материално, дали ще е духовно, но и всичките, нали, така наречените творци, и аз дето се боря за това нещо, правим и нещо да придадем, и както ние художниците в платното нашето си виждане, да зарадваме хората и да остане и след нас. Всеки човек оставя по нещо. Така е. Във връзка с това, за което говорим, някой беше казал, че българската култура, изобщо хората на изкуството, били нахранил към държавата, към държавата по време на соца. Затова имало и резултати. Трябва ли сега това правило да остане? Смяташ ли, че изкуствата ще мръднат чувствително? Виж сега, Здравко, на времето, нали, имаше такива прислойки, които бяха близо до управляващите. Той е във всичките сфери на културата и на изкуството. Но от друга страна, пък на времето, не всеки можеше да прави изложба. Тогава бяха по-така строги критерии. А сега не е за сметка на качеството? Това всеки автор, всеки творец преценява. Не съм обеден, че всеки творец преценява. Има... Нали, би трябвало, може би. Еми, сега той, ако се чувства, че може да въздейства на публиката, на зрителя,
и след това евентуално някой да пожелае да закупи картината си и да е носи, то е... Не знам сега, това е много едни такива философски... Разбира се. Аз това очаквам и от тебе. Цените ли ти и познавачи така на твоето изкуство приемат, че натюрмортите са твоята визитна картичка? Е, ако мога така да кажа. Его, тук пак... Се, какво те провокира тази тема? Еми, дали той натюрморта, мъртвата природа да се покаже, но не съм чак толкова с много натюрморти, които имам, които съм правил през годините. Бе, мъчно е да взимам ролята на критик, защото да почваш да обясняваш и какво, що е и как да бъде. Дали, някои ми харесват натюрмортите, други ми харесват пейзажите, трети ми харесват серията ми от петли, които... И за те ще поговоря. Които направих за годината на Петела и така. Та, всеки индивидуално харесва Владимир Жар. Повече от четвъртък си, бих казал спокойно, водиш художник, проектант, изпълнителен придобил Смолен, нали? Да. Нареди се постоянно музейни такива експозиции, да, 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 и временни изложби. Малко повече искам за този период да стане, както на мен, така ясно и на публиката. На зрителите. На времето... Защото това, според мен, е било голяма част от твоя творчески път. Да, на времето във всеки окръжен град тогава имаше център за фотопропаганда и фотореклама. Аз бях тук в Пловдивския на Лиана Димитрова, Мария Луиза сега. Центъра, където Йончев беше шефа на това. Това е по времето на директора на фотографията Кълъчев. Това е 70-те години в началото. 71-2. И правихме едни вестници, така да ги наречем, 30 на 40, с снимки на фотохартия. То тогава и затова имаше и фабрика Форик. И в Смолен направиха такъв център, поканиха ме да им върша нещата, които трябваше да правят. Отначало ходих поведнъж в месеца и в едно от посещенията ми там да си свърша работата, ме поканиха да... Съгласих се, викам, за известен период и се оказа 25 години бях в Смолен. И бяха едни хубави години, защото бяхме хубава група на художниците. Нали, с... Председател ни беше Петър Стайков, син на нашия Чичо Наскова, Настас Стайков. Нали, Вълко Гайдаров, Любчо Семерджиев беше на времето горе. И така се започна и се сближихме и с директора на музея Кольо Дамянов, Бог да го прости, той скоро на напусна. И почнахме да... Нали, там, каквито бяха изискванията, кое, какво, как да се направи. Да, правихме експозиции, музейни, нали, новия музей, като се построи и там работихме доста време. Имаше една хубава изложба в Смолен, която очи гледали сорцет кал, етнографска. Всички жанрови на етнографията от Смолевския окръг, да, Смолевския район. И
както и ти каза, на Кирил Маджаров, Ласло Наги къщата, Дичо Петров в Проблем. Да, ви сте показали много колекции, беше там в Париж, Виена, да, Лондон, да, Рим. Да, в когато беше 1300 години българска държава, комендант на изложбата, която отиде в Мексико, беше директор на Смолинския музей, Никола Дамянов. И всичките експонати, които трябваше да се закарат в Мексико Сити, се събираха в Благоевград. И Коля Дамянов на покани с Петър Стайков, около седмица бяхме в Благоевград и аранжирахме изложбата на Мисто в Благоевград. Всичко това нещо се заснемаше, за да може като отиде изложбата в Мексико, по снимките, които ние сме направили, да се аранжира изложбата. А какъв е бил прецедентът там с тази изложба? 1300 години българската... Президент не му се изложва. И тя беше под патронажа на Людмила Живко. Нямала афиш. Как? Има? Нямала, нямала. Е, да бе, ама аз има няколко... Той крига на шегат, но нямала афиш. Да, верно е това нещо, но имаше няколко листовки... Коля Дамянов беше направил, даже на юбилейната ми изложба в Смолен, защото аз взимам сантимент към този град и правя през годините изложбите на 80 годишни, на 70 годишнината ми. Бях го помолил той да ми открие изложбата и той ми подари един постер, нали, с България. На латиница. Изглежда, там са ги раздавали на Мисто, но прав си, че нямаше. Тя беше малко... Знаеш положението, какво беше за тая 1300 годишнина. Повечето беше хвалба от наша страна, отколкото от, най-вече от голямия брат не се приемаш. Като говорим за Смолен, каква частица от тебе остави Смолен? Най-добрите ми, така да го нарека, творчески години, то Смолен винаги ще ми е в сърцето. Аз често сънувам ателето ми в Смолен и сбирките, които сме правили с приятели и колеги. Това ми беше, ателето ми беше в блока на окръжно пътно управление на малко, последния етаж. Едно малко заведение имахте на културните дейци. Е, да, клуба. Много хубави пържени картофи пържи. Да, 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 клуба. Аз съм бил там, посещавал съм. Да. Та той на няколко места са мести през годините клуба. Беше първо в читалище Христо Ботев, след това беше под стария хотел Орфей. Не, нещо там. И след това новия клуб с зала, където направиха в един от блоковите в центъра, в стария център. Като говорим за творческите години в Смолен, за творчеството, какво залагаш изобщо? И сега и тук като послание в твоите картини, като ти е... Е, виж сега, посланията, това са моите разбирания и моите не, виждания. Не, твърда, че твоето творчество, твоите работи са много български и трайни, бих казал. Еми хубаво, как? Нали съм българин и аз? Как да не мога да рисувам като един германец? Много естествено. Не, като германец, а други си правят модернизма като хората. Да има една приказка, всяка жаба да се знае гьол. Аз съм си това, което съм. Не мога да... Не може би за това ги класифицират като много български и трайни. Дано да е така. Дано да е така. Сега... Трудно е автора да се определя какъв е и какво и що е. Преди време това експозиция имаше подредена в Брюксел. Да.
Да. Как мина там? Добре. Много добре. И отзивите ти бяха за... Отзивите бяха... Е, виж, бях... Като се видим, ще ти донеса една книжка от... Защото те там... Те поемат ангажимента и правят каталог. Та ще го... Ти съобразих, щях да ти го донеса ми. Добре мина, нали, и финансово съм доволен и... Като говорим за българско и трайно, за български сюжети, явно те много тъвлече планината и, ми, да, и 20... то край там изобщо. 25 години не, там да си, то ти остава... Защото родопите са нещо... Сега тук продължаваш и остава ли ти в... Те присували са отново планината родопите? Да, ама аз постоянно си ги... Си не се раздели с тях. Да, да, нали... Защото тя е многообразна. Там... А връщаш ли се там? Ходиш ли? Е... Често или не? Напоследък заради тези пандемични неща. Да, това е ясно. Да, но иначе поне по 2-3 пъти в годината съм подскачал. Бели отели, за подскачахме след Питела. Нали? Набива се научи присъствието на Питела в твоите подна. Каква е символиката, която носи той? Еми, сега, нали, ние се Питела... То беше, повода беше китайската година на Питела. Не си ми но... Петлюв ден. Да, разбира се. Само че не го обсебиха. Да, да. Нали, имаме го това в нашите традиции българските. И еми как? Нали, то е предвестника на... От... Като чуеш сутрин Питела, значи си жив. Той те буди. Той е своеобразен часовник, да го наречем и такова. Плюс това имам аз доста петли нарисувах и по-голямата част ги подарих. Тя, като говоря за петли, споменах на Митко за пети ден, той много добре знае, че това е празник на 2 февруари, да, Възкресение Господне. Това за християнски празници, между другото. А като казах, че са усебени от друго съсловие мъже. А колко са мъже, вече е друг въпрос. Твои колеги споделят, че снимаш и отразяваш в интернет много техни изяви, изложби, събития. Да. Но също така е известно, че нали, завистта се шири широко сред вашите среди. Може ли да се приеме, че по този начин човек може да скрие нейни обождания на завистта в себе си, т.е. да ги остави или просто ти обича да се радваш на чуждото можене? Разбира се, че трябва да се радваме на този, който може, който го прави. Аз, както ти спомена за това нещо, имам над 500 снимани изложби на колеги, приятели, художници. И ти в... направо направиш история на... Да, това е пак ти казвам, че тук заради те пандемичната обстановка вече не смея много-много да хода да снимам. Но имам над 500 изложби снимани, като средно, ако сложим и че имам по 30 картини на изложба, имам над 15 000 платна в моя архив. Имам една специална папка, галерия и изложби, на всяка галерия, отделна папка, с всичките автори, които съм заснел. И права го и от друго нещо, Здравко, сега. Колкото да е, ние в нашия град ще ги видят изложбите.
Но от страната не може сега някой от Руси да се емне да дойде на даден колега. Има и такива случаи, но са рядко. По този начин искам да покажа, че в, нали, са славим и че сме град на художниците. Пловдив. Да знае, че в нашия живот, в нашия град има живот. Художниците правят изложби, за да се популяризира това нещо. Това е един вид реклама на дадения автор. Тя мога ли да кажа, че така е паралелно с другите хобита? Да, да. Нали, да, не... да, Мародабе, то дали аз след като почина съпругът... А как го съчетава с рисуването? Е, ви сега всеки човек, поне аз си подреждам приоритетите. Нали? Има и време и за рисуване, има време и за хобито, има след обедите. Да, ти правиш впечатлен организиран човек. Еми, старая се. Кавалер си на отличието, рицар на четката. Самия ти в живота чувстваш ли се като рицар, така, и как приема славата изобщо? Еми, виж сега, ако вземем за пример, да речем, Дон Кихот, той е бил рицар. Всеки в своето поприще, сега, нали, то така беше тази картина от мнозина, нали, рицари. Всеки е рицар. Всеки отстоява нещо. Всеки се бори за нещо. Всеки иска да докаже себе си. И има нещо рицарско. Нали? Те са хора на честа, на доблестта, рицарите. Кое е това, на което най-много държиш да докажеш? О, не съм се замислил какво да... Трудно ще отговоря на този въпрос. Да докажеш. Кое е тогава... Явно, че беше предотвратил такъв въпрос, дали ползваш клишета в... Ма ти явно не ги ползваш в живота, в работата си. Това го разбирам. Тогава какво... кое е това, което може да погуби твореца? И следователно изкуството неговото. Еми, да не се взима много на сериозно и че всичко започва от него. Трябва да сме земни хора. Нали, защото и да не се мъчиш да бъдеш по-различен от другите. Всички сме, как да кажа, човеци трябва да бъдем, хора, да сме истински и откровени. Не ли е малко трудно? Е, виж сега, ако мисля, че не. Този, който иска да го искрен прави, го прави, без да му е трудно. Той го доказва всеки ден. Нали, който са... Разбрахте. Създаваш впечатление от дете, го казах, на спокойно, равновесен човек, така. Но не може при теб да отсъстват емоциите. Когато си провокиран от тях, как се оправиш, как се справиш? Еми, как се казва, хладнокръвно. Трябва да приемеш нещата. Да обмислиш, както казват, да преброиш до 10, да не избухваш в момента, защото ще кажеш нещо, което след това ще съжаляваш,
И пак това ти казвам. Ние вече сме на такива години, че някак си емоциите много-много ни взимат връх в нашия такова, защото се чувстваме вече, че сме олегнали. И приемаме нещата такива, каквито са, без много-много да, нали, да се вълнуваш това, което искаш да го запазиш в себе си, да го да стиснеш с зъби и да такова, но не трябва да, както ти казах, трябва да сме уравновесени. Вече и сме на години и това нещо, нали, натрупане опът през годините. Все пак малко или много сме се научили. Да, сега берем плодовете, нали? Еми да, сега той... Да. Като засадиш едно дръвче, трябва да... А искало ли се, имало ли моменти, в които нещо страшно ти си иска да направиш така, в същия момент ти си иска да избягаш от него, да избягаш от себе си? Не. Не съм от този тип хора, които... Знам си възможностите, знам какво мога да направя и когато ето искам да го направя, го правя. Говорих им преди малко за Дон Кихот, за рицара. Ако можеш да си избереш времето, в което да живееш и да работиш, кое би искал да е то, ако можеш да се върнеш, да речем, да си избереш? Не искам да се връщам на никъде. Смятам, че през годините изживях мъдро, да го наречем, въпреки че не е точната дума. Живее в днешно време. Трябва да ги приемам и нещата, и онова, което назад е било, както ти преди малко си говорихме, че това, което сме натрупали като опит, знания, такова трябва да си продължим. Няма за къде да се връщам. Живеем в настоящия момент. Трябва да го изживеем и добре. И истински. Сигурно ти имаш да си почина само за едно такова отклонение малко. Как е котката вкъщи? Оф, една година вече го няма. Няма много трябва. Чочо, на 30 октомври миналата година трябваше, разболя се, трябваше да го приспа. Завчера в неделя беше точно една година, откакто моето другарче е звездичка. Иначе той си ми беше... Говорихме си двамата. Говорихме. Добре, че се разбирали. Да, еми 15 години. 15 години. Да. Да, на колко се равняват нашите ли? Ами набори, над 70. Над 70? Да. Набори бяхме. Говорим от деве за смеград на художниците, че явно си има конкуренция. Ти опитваш ли да се състезаваш в изкуството? Не. С кого? Защо? Аз състезавам със себе си. Всеки си е индивидуално, деца казва, оная приказка, всеки си е бамбашкало. Защо да... Живота не е състезание без здраво. Трябва да го изживеем и нормално. Добре, че го изживеем, притесняваш ли, че можеш да оставиш нещо незавършено? Е, сигурно. Е, това, че който си мисли, че докато е жив, ще направи всичко, което е смятал и такова. Лъжи са, не може да е такова. Сигурно ще има и нещо, което няма да мога да направя. Преди да му задам малко
по-неудобни въпроси, ми се иска да ви покажа нещо, което на мен много ми хареса. Не знам, дано да ви се ясни. Агушевия конак, село Момчиловци. Могилица. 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 Имаш ли участие тук в него? Къде? Някаква експозиция ли прави? А, на времето го подреждахме всяка година. Ходихме, за да преднаредим експозицията. Да. Или да допълвате по-скоро. Да, да, всичките неща, да, но всяка година си ходиш и... Ами търса петела, бе, Митко. Ами там са, бе, трябва да има... Ами няколко ригат и ти му подведе, че ми... Няколко трябва да има, бе. Това ли е рицар? Да, това е статуетката. Ето, това е наградата на Митко. Отличието. Да, и аз като се мерцирам, не става ме. Петленци 40 на 40 масло. Петленца и пеликани. Да. Петлица от тук. Тоест тук. А тук са пеликаните. Аз през годините доста риби съм рисувал. Даже един приятел се ми вика, не дай да рисуваш риби, пък в тях има много красота и... В рибата? Ми да. Имаш един грузински автор. Да. Той ги рисуваше много рибите. Забравих му името, между другото. При теб има ли ограничението, рамката, в която не би се съгласил да влезеш? Аз... Кое най-много би те притеснило? Неразбирането. От хората, къде, ако влеза някъде. Да. Въпреки не си позволявам да, нали, все пак съм индивидуалист. А пак ние мъжете сме самци и гледаме да сме, да не се набъркваме в много. В такъв случай делиш ли личността от Твореца? Няма как да я делиш. Той е едно цяло, той е едно... Защото ако няма личността, няма да го има и Твореца. Ако го има Твореца, пък няма да, е, да си ти. Така че те са едно цяло за мен. Как един Творец може да, как да го кажеш, да съхрани, да запази своята индивидуалност, свободата си? Еми като не се поддава на странични влияния, да устоява това неговото, което е. Това смятам, че да, нали, все пак трябва да си ти. Има ли... Твоето аз. Предстоят ни избори, има ли... Изобщо политиката в момента в България много се върти и така на... И се чепка, и се разнища. Има ли място в политиката Твореца? Мисля, че не. Защото и в нашия политически живот имаше творци, които... Абе, политиката не е за всеки. Не е за всеки политиката. Творецът трябва да се е творец. Като не е за всеки политиката. Ако може да ми посочи, че един политик в България, ще бъда благодарен, защото аз явно... Избягвам аз като явно... дебати и едно друго, веднага привключвам нещо друго. Или загасам телевизор.
Не, особено пък сега е нещо... Кое от другите изкуства ти допада най-много? Еми, виж какво. Във всяко изкуство има по нещо, от което можеш да вземеш, да се научиш, да размишляваш. Защото то, те всичките изкуства са свързани едно с друго. Не можеш... Всички са една амалгама. Нали, една смес. Едно преплетени едно в друго. Всичко. Ако направиш театър без сценография, без костюми, където има художници, иначе няма да стане театър, постановката. Защо затваряме каталога с Клоуна? Кво толкова ти харесва в Клоуна? Ето го Клоуна. Аз лично направо съм любим в него, между другото. Съм ти го казал. Този Клоун го нарисувах след като почина съпругата ми. И съм го... Така съм е кръстил картината тъга. Щото... Той клон винаги носи тъга да дълбоко в себе си, между другото. Да. Той носи в себе си тъгата, и самоирония, а зрителите му се смеят. Е, това е едно, нали, неговия живот на клоуна. Защото ние като отидем на цирка, той, нали, прави едни, играй си неговата роля и ни е смешно. Но в себе си клоуна е нещо тъжно. Тази да е с маска. Да. Да. Имаше една много хубава песен, не си спомниш? Димитров. Да, да. Великолепна песен. Така е. Как синтезирано, Митков, едно изречение би могъл да ми формулираш житейската си философия? Правилата, по които водиш живота си. Смятам, че съм бил себе си през годините и ще бъда себе си. Не мога да бъда друг. И то в един момент пак ти казвам, че то е, трудно е сам да си издавам. Не, не, кои са основните постулати, по които се движиш? Които те движат? Да, бе, да бъдеш себе си. Нали... Кво има в себе си? Еми да бъдеш честен, да бъдеш искрен. Да не бъдеш лицемер, да не бъдеш лъжец. За мен това са правилата. Да, его, това е... А трудно ли е да бъде човек по този начин себе си? Аз се си мисля, че и не е лесно днес. Еми виж какво, трудно е и понякога ти се иска и да крещиш. И да викаш, като виждаш какво става около теб. Но някак си да го потискаш и само ти да го изживяваш тези моменти. Религиозен си? Е, нали, хода в църква, не до такава степен на такова, но вярвам, че има нещо. Какво да очакваме? Какви са следващите срещи с публиката? Имаш ли някакви намерения? Да. Нали, порисувам малко, евентуално след
две години, евентуално да направя пак една юбилейна изложба за 75 годишнината ми. И другото, което така чакам с нетърпение, да стане музея на ютията. Това ми са двете планти, по които да... Сангъл ще се разбира, нали, да ми се обади, но ако така ти се сети, звънни ми. Е, да, бе, телефон, че... разбира се. Държи да дойда, защото съм виждал част от, да, бе, от експозицията. Аз скоро да я видя подредената. Да, скоро говорих с Ангел, то заради пак тия пандемични такова, защото при устройството на... Къде е точно къщата? То Константин и Елена и входа на конюшните на цар. Бай Златио, входа на конюшните на цар. Ай, но тя беше с нещо, за нещо друго беше. Хостел беше. Да. Хостел беше, розовата предназначение имаше. Да, тъй сега трябва да се преоборудва, защото вътре са правили са го за спални. И това нещо трябва да... Преди си, макар и от Смолен сидел в Стария град, още ли говоря за това поколение на Митю, на Слона? Да, да, да. Значи. Според теб, къде отиде живота в този Стар град? Сега не го виждам изобщо, да ти кажа. Ми... Посещавам беше от софийски, от столични интелектуалци, актьори, художници от цялата страна. Като че ли на времето някак си живеехме по-задружно. Сега с... както е времето, всеки постанахме повече индивидуалисти. Тогава се събирахме на групи, аз и в Смолен, като бях и тук. Имаше нещо и... Изчезна магията. Да, индивидуализма наделява, а не това приятелско другарство, свободен което събираш. Да. Какво е, като постигна така, твоето пожелание, послание към града, към пловдивчани? То сега... Да сме здрави. Да вярваме в себе си. Да вярваме и на хората, които ни казват хубавите неща. И това го казвам във връзка с тая пандемичната обстановка. Нали, за проблема с ваксините. Да вярваме на тези хора и да се вакцинираме. Да, да пазим себе си и другите. Разбира се. Това е, трябва да имаш отношение към себе си и към другите. Да бъдем отговорни. Аз благодаря на Димитър Добрев за неговото гостуване и ми се ще да завърша с думите да бъдем отговорни към себе си и към другите, както и да вярваме в себе си, да вярваме и на другите. Едното и другото е плод на поведение, на отношение. Дай Боже да го постигнем. Благодаря ти още веднъж. И аз благодаря. Здравко, живи и здраве. С вас ще се видим след седмица по същото време. Довиждане.